Така, здрасти от начало, защото шушалката ми нещо не иска да работи и ще се изнервя. Затова си ги слагам така хай такис без кабел. Ама иначе се зареждат ето. Така, днес ще си поговорим на живота за Лили, за инфлуенсърите. Да, за Лили и Лишо, там малъкчето, там... Да. Така, Лили е била с други мъже преди да бъде със Симеон. Да. И преди да взели Димов, Лили и Иван имаха сватба, че те са мъж и жена и няма как да се разделят заради Димов. И Димов ограби Лили. Защото искали са 3000 бона на Димов. Извинно, нямаше как да изкара пари за 2-3 дена. И просто реши да ограби Лили. Иначе ще ли да направят нещо лошо на Лили? Ще да не наранат, ще да вземат за този човек, където му иска 3000 бона. Така. И тя Лили каза на Иван, че някой я ограби. И Иван разбра кой е. Отиде при брат си Димов, големия тарикат, където хай не говорил с думи, говорил с ступаници. С умруци, де. Да, имам косми. Да. Аз съм момиче, бе, съм момиче. Така, да. И Иван пита този Димов защо е взел на Лили бижутата. И той каза, брат, чакай малко. Иначе, ако не бях взел бижутата работите, иначе Лили ще да направят нещо лошо на Лили. И той викал, добре, ама не каза на Лили. И после Лили и Иван станаха пак гаджета. И са цел